Здравейте! Навярно някои от вас вече са ни виждали в TikTok от нашия акаунт Megalux Мебеле. Там ние предлагаме тапети и най-различни други продукти, окачени тавани, пердета, лайсни и много неща като цяло за дома. В нашите TikTok видеа показваме нашите различни продукти, като им правим кратка реклама, за да може вие да ги разгледате. Всяка неделя пускаме лайфове тук от нашия магазин, за да може вие да видите още по-обстойно нашите продукти и евентуално ако нещо си харесате, да ни пишете и да ни питате. Целта на този YouTube акаунт, който откриваме днес, е отново да разглеждате нашите различни продукти, но по по-обстоен начин. Те ще бъдат малко по-дълги видеа и ще показваме по-подробно нашите продукти. Ако имате интерес към нашите продукти и нямате нашите контакти и връзки, те ще бъдат поставени долу в описанието на клипа. Днес ще ви покажем едни от най-популярните ни продукти, а именно тапети. Предлагаме ви огромен избор от най-различни тапети, най-различни цветове и материали, винили, двупластова хартия, еднопластова хартия и нашите най-нови и популярни модели от акрил и винил, на който ще се спрем днес. Ще ви покажем нашите най-популярни винилови тапети. Първо искам да кажа, че винилът е най-хубавият материал за тапет. Това са най-тежките тапети. Те са миещи, издръжливи са на светлина и са много хубави. Ще започнем с нашите тапети тип мазилка. Тези три модела искам да ви покажа този клип. Тези три и този. Както и в нашите видеа в TikTok, сега отново ще ви покажем от по-близко самата шарка на тапета. Първият цвят, както вече видяхте, е бежево с златно. Вторият и изключително популярен е този черен модел. Третият цвят, който за момента предлагаме, е с кафяво. Искам да наблегна, че брокатът не пада, а самият тапет не се наслагва. Продължаваме отново с един от нашите най-популярни модели от много тип мазилка. Този в бяло и златно. Вторият цвят, който предлагаме, е с сиви нюанси. Тапетите също така са и с лек релеф. И третият цвят, който също е изключително голяма тенденция в момента, е крем с златно. Последният тапет, който ще ви покажем този клип, е ето този с мазилка тип цвете, която наистина е страхотна. За момента я предлагаме само в този цвят, бяло с златисто. Тези тапети са качени в нашите социални мрежи и също така в нашия сайт. Пак казвам, те ще бъдат описани в описанието. Сега още един продукт, който бих искала да ви покажа в този клип, е нашият полилей тип пита. Полилеят свети в три различни цвята, като светлината е LED. Сега виждате дневната светлина, топла светлина и студена светлина, като както виждате те се контролират с дистанционно. Също така има нощен режим за по-бледа светлина. Полилеят е с Bluetooth и с флашка, което означава, че може да си слушате музика чрез него. Ако нашите продукти ви харесват и още не сте ни намерили в някои от социалните ни мрежи, абонирайте се към нашия канал, последвайте ни в нашите социални мрежи. Обещаваме ви, ще ви предлагаме най-различни и най-нови продукти.